Увеличават се фискалните тежести върху бизнеса. Това коментира служебният министър-председател Огнян Герджиков по време на конференция за пътна карта на бизнеса за 2017 година. Бюджетите се залагали все повече и повече приходи и от такси. С 40% е това увеличение в последните години. Таксите у нас играят ролята на скрити данъци, допълни Герджиков. Нашето правителство има амбицията да направи няколко положителни стъпки в посока на един по-добър бизнес климат. Ние не бихме могли да направим много, не защото не искаме, а защото времевият хоризонт е твърде близък. Но въпреки това, вече предприехме първите стъпки и искам специално да благодаря на Българската стопанска камара, която е съинициатор на това, което след малко ще ви кажа. Става дума за административната тежест. В много области с развитието на времето все повече се увеличават фискалните тежести върху бизнеса. Стана като че ли традиция всяка година в приходната част на бюджета да се предвидят все повече и повече приходи от такси. За последните 3 години към 40% е това увеличение. Всъщност у нас таксите вече играят ролята на едни скрити данъци, тъй като таксите, както известно, трябва да са разходооправдани, а в много случаи това не е така. Само един пример ще ви кажа, това е само един от многото. Агенцията по вписванията има бюджет 16 милиона, да кажем, и 2 примерно. За миналата година е реализирал 58 милиона приходи. От какво? От таксите, които не са оправдани от гледна точка на разходите, които са необходими за извършената услуга. И това се раздава като допълнително материално стимулиране, съответно отива в бюджета. Сформирах една работна група, която вече е почти готова за едно постановление, което ще съгласува по съответния ред за редуциране на тази тежест, за да дадем пример как във всички области трябва да се правят подобни редуциране.